Петима русенци извоюваха първите места в престижното национално състезание Кулинарна купа на България в конкуренция с 130 от най-добрите професионални готвачи у нас. Възпитаниците на професионалната гимназия по туризъм Иван Павлов са заслужили първо, второ, трето и четвърто място в индивидуалната надпревара, както и първото място в отборното класиране. Днес те бяха тържествено посрещнати от своите бивши учители и съученици. За най-добър готвач на България беше обявен Владимир Тодоров, следван от още двама русенски готвачи – Александър Тодоров и Александър Енчев. Владимир се обучава в Кулинарна академия в София, стажувал е в САЩ и Холандия. Александър Тодоров пък изучава мениджмънт на кулинарните изкуства в Западно-Лондонския университет. И двамата казват, че има съществена разлика във възможностите за професионална реализация на младите хора в тези държави и у нас. Има ресторанти, които са на много по-високо ниво и много по-лесно може да градите се качвате нагоре. Менталитетът на българския клиент трябва да се промени. Значи не може българина да отиде в някой ресторант, по-висша класа и да иска пържени картофи. Заплащането също има голяма вина. Младите кулинарни майстори обаче са категорични, че независимо от страната, в тяхната професия успяват само работохолиците и тези, които са напълно отдадени на нея. Такива бяха регионалните новини на БНТ 2 на 26 април. Желаем ви приятна и спокойна вечер, дами и господа.